Започва ремонт на емблематична вековна сграда в центъра на Търговище. Позната сред гражданството като Земеделската банка, сградата е строена в периода между 1912 и 1915 година. В дейностите по възстановяване ще бъдат вложени близо 4 милиона и 500 хиляди лева. Началото на строително-ремонтните работи обявиха на брифинг кметът на Търговище Дарин Димитров, директорът на дирекция устройство на територията и инфраструктура в община Търговище, инженер Светлана Деянова и инженер Донче Райчева от фирмата изпълнител на дейностите по проекта Стройкомерс ДТ Търговище. Много може би кметове преди мене са си мислили как да се възстанови, как да се направи тая сграда, защото тя е една от най-красивите сгради в град Търговище. Сега се падна времето и възможността да кандидатстваме по проект, който е към Министерството на регионалното развитие по линия на бюджета на Република България. Проектът е за 4 милиона и 500 хиляди лева за възстановяване и ремонт на бившата Земеделска банка. Нашата идея е това да стане една емблематична, красива сграда в центъра на нашия град Търговище и тя да бъде използвана за радостни събития, сключване на граждански брак, изложби, приеми и други хубави събития. Така че тя ще се остане общинска сграда и ще се радваме така всеки наш съграждане след това да се порадва и да я посети след успешния ремонт. Сградата се намира в центъра на централната ни градска част. Идеята при стартирането е да обезопасим площадката, строителната, тъй като всички знаем, че в съседство се намират много площадки детски. Начало е на пешеходна зона, начало е на централната пешеходна алея. В тази връзка ще споделя, че ще ограничим достъпа до сградата, строителният обект в обсег около между 2-3 метра с плътна ограда, с цел да може безопасно да се изпълняват строителните дейности от строителя, да предотвратиме възможността да има достъп на нерегламентиран до строителната площадка, да предотвратиме възможността някой да бъде наранен. Общата площ, която предвиждаме да бъде преустроена, е около 800 квадратни метра. На първият етаж обособена зала за изложби, както и други помощни помещения, като за охраната, като санитарни помещения. На втория етаж ще бъде обособена административната единица за управление на сградата и други помещения. Функцията ѝ е била първоначално Земеделска банка, построена през миналия век 12-15 година, проектант е архитект Стойко Иванов. Специално ние заради опита, който имаме в реконструкция и реставрация на сгради от недвижимото културно наследство, от местно и национално значение, за нас беше предизвикателство да участваме в тази тръжна процедура и по щастлива случайност спечелихме. Изпълнението на СМР ще продължи 14 месеца, като ще стартираме веднага след откриването на обекта. Около месец са обаче подготвителните работи, в това число включително и закупуването и доставката на материалите за отделните видове работи. Строително-монтажните дейности ще започнат с реконструкцията на покрива първо, а след това ще следват ремонтни дейности по отношение на конструкцията, инсталациите, реставрация на дограмите, вътрешни и външни, архитектурните елементи, които са част от екстериора и от интериора на сграда. С много щадяща намеса ще възстановим всички детайли в вида, който е бил близък до оригинала. Технологиите, които ще използваме, са съвременни, а материалите, с които ще работим, са близки до оригиналните, с които е работено при построяването на обекта. И през цялото време на реконструкцията, реставрациите, консервациите ще се придържаме стриктно към Закона за културното наследство.